Така. Пускаме. Следващите опции, които трябва да ви разкажем на TCP Dump, след тук надолу наредени, но само да кажа, това TCP е тук е така, където го виждате, където ние сме написали TCP Flux. Реално може да достъпите всяка една част от TCP пакета, като може да кажете offset 0, 1, 2, 3, 4 байта от началото на пакета. И може да вземете всяко едно байтче от пакета, което е много готино, може да кажете само в, ако имате това байт сетна. Защо това ви интересува? Това пак е свързвано с типа атаки, които може да ви се случат. Представете си следното нещо. Получавате 150 000 пакета в секунда на една машина. Обаче, странно, като гледате TCP Dump, просто на око, като гледате TCP Dump, тия всичките хиляди пакети, дето ви излизат на екрана в момента, вижте някакъв патърн на око. Тоя патърн на око, ако може след това да го направите някакъв филтър на TCP Dump, след това ще може да направите филтър за файлове, така че това нещо да не ви стига навътре до машината или навътре към мрежата. И точно там може да използвате TCP-то, на TCP опцията и да кажете, искам да търся за определен бит. Сега, обикновено това не става много, докато не сте гледали достатъчно много TCP Dump, това няма да го виждате така на око. Джейкъбсън точно е така ги е виждал нещата. Като видите TCP Dump, като видите тия хиляди пакети, веднага може да ви каже къде е проблем. Аз все още не съм стигнал на това ниво, обаче успявам да си кепча на някакъв трафик, след това си го отворя с Wireshark и малко по-внимателно да разгледам какви битчета има вътре сетнати в пакета и по този начин да изградя някакъв файл, който да защити серверите в последствие. Това нещо може да го правите и дори да нямате GUI с TCP-то, като вайта ни. Първо байче, второ байче, от първо байче до осмо байче и така нататък. Тук сами ще трябва да се експериментирате с вашия си трафик, за да видите за какво стане въпрос. Сега има следващите няколко неща. Няколко пъти ви казах, че аз записвам трафика. TCP Dump има една много готина опция, -W, с която вие записвате в кой файл да се запишат пакетите. Има една друга опция тук, която не съм споменал, която е много важна, която ползвате -W-C. Count, брой пакети, които искате да видите. Ако получавате 150 000 пакета в секунда, 150 000 пакета не, по 150 байта да са, са си 150 000 по 150 байта, които искате да запишете хард диск. Което най-вероятно не е нещо, което искате да постигнете, защото ще си съсипете машината веднъж от към мрежовия трафик и втори път от към IOTA към диска. И най-вероятно няма може да го направите. И за да не ви се съсипва машината, може да кажете, ами аз искам само сампъл от 10 000 пакета. 10 000 пакета вече е нещо по-нормално. Ще ги запишете на хард диска и след това, като ги запишете на хард диска, ще ги отворите и бавно от този хард диск, ще ги четете и ще се мъчите да видите за какво става въпрос. -W за запис, -C малко за брой на пакетите, -R е за четене на backup файл. Значи TCP Dump записва пакетите в backup формат, on disk формата на backup, и след това може да си го чете. Освен TCP Dump, други програми като Wireshark и доста други пакет аналайзери могат да четат backup файлове. От тази нататък следващия казус е, хубаво, аз знам, че това отваря HTTP. Ама аз искам да разбера кой сайт отваря. Това вече е по-важната част, повече ви касае това нещо. И нека да го направим това. Окей, знаем, че се отваря TCP, знаем, че е под 80. Ще му сложим Q. Тук какво е старваха, нещо е останало още. Така. Пускаме с пак кърва, виждаме и този трафик, не е достатъчно. И искаме вече да видим какво по дяволите пише този човек. Слагаме -A. И вижте каква разлика имаме, тук е така. Да, почваме отгоре. Така, сега, едно, две, три. Хендшейка. След това, следващия е първи пакет, който има някаква информация, който е от нас към сървъра и в него пише, ето е това нещо, изпращаме то и за agent, това ми е хостът, това ми е акцептуван всякакви хедери. След това получавам не ОК, акнолиджвам го и ти изпращам следната тая информация. При което аз вече имам някаква допълнителна информация, прочел съм и подслушал съм реално HTTP request. А не за тази цяло и за това вече нещо, не е ли по-удобно да просто ползваме Wireshark? Не е ли по-удобно да ползваме Wireshark, но проблема е, че Wireshark изисква графичен интерфейс. А, да, добре, да. И като това, в момента тази машина се намира на 10 км от FEMI.
Аз мога, имам Wireshark, в случая имам Wireshark на тази машина и мога да си пусна през SSH-а с хикса си, мога да се експозна дисплея, така че да си пусна Wireshark на тази машина и да виждам трафика на моя лаптоп. Обаче, на сървърите ми, примерно в щатите, нямам никъде графична среда. Не? Само за да мога да сложа GUI-то на Wireshark-а, ще трябва да инсталирам целият гном с всичките му библиотеки и така нататък, за да може нали, това нещо да тръгне. Проблем. Не? Аз не го искам това нещо нали, на сървърите ми. По-нататък, не, изчака още малко и ще разбереш какво може да направим, за да направим тези мизери. Сега забележете тук, че дава някаква информация, обаче ако аз дам някаква по-голяма картинка, тази информация ще бъде отрязана. Защо е отрязана? Защото той има някаква дефолтна дължина на пакет, която може да ви прочете. Сега не помня колко беше дефолта. Направиха го на максимум в един момент, преди 10 години, може би. Тега. И мен това нещо ме изненада преди 6 месеца, примерно. Установих, че са променили snap лента на безкрайен. И аз не знам, че е променен. Да. Тоест S0 е дефолта вече. Ага, добре. Беше S100 примерно дефолта. Да. Да го видим с S100. С S100, реално, забележете какво се видя от... Не, абсолютно същото нещо, само намалихме колко байта да бъдат прочетени от пакета. Всеки пакет, да. От payload вече в TCP-то. И забележете, че онова отгоре, което беше тук е така цялото, не, грешка, да. Ето е тук е така това цялото, стана само до... Къде стана? Не само до curl. И след това HTTP reply е само до data. Това има, не, очевидно, щом дефолта сега е да ви дава максимум дължината, то тогава плюса на тази опция се обръща на това, че когато пакетите са много големи, с много голям payload и може би искате да видите само в началото какво има в този пакет, можете да лимитирате това нещо до тази големина с TRS, с snap length. Да. По този начин може да намалите и размера на файла, който записвате. Например, ако правите tspdump-w име на файл, да. Кажете TRS100, това ще записва само по 100 байта от всеки пакет, а не целите. Не, от началото. От началото на пакета нататък. Не, съжаление не. Така, следващото нещо, което не ви показахме е как да видите MAC адресите. Това защо ви трябва? Защото има много случаи, в които някой ще имперсонейтва някой друг без да иска във вашата мрежа. И вие това нещо трябва да го разберете. И сега не може да направите RPing и да го видите това нещо, а може да се намирате на машина, на която просто трафика минава през нея и искате да видите наистина какво се вижда. Това може да се случи, ако използваме тире е опцията. Опцията е. Сега мене тире тук е. Пускаме това нещо. И това, което виждаме е вече Ethernet хедерите, Source Destination MAC адрес. Освен, че може да ги напишете като филтър, TCPDump има опция, с която да ви ги покаже. Не, той винаги ги записва, когато записвате файл. Но просто не винаги ви ги показва. И така, следващите неща, които ще разгледаме са тайминг дейтата. Ако сложите само веднъж Т, гледайте какъв трик се получава. Имате вече целият пакет, само че без времето. Това защо ви е useful, защото по някой път просто знаете, че в момента правите тия тестове и не ви трябва реално да знаете на времето. Аз знам, че пускаме това нещо, искам да видя само тази комуникация. Другото е, ако не правите проверка на забавянето на пакетите, реално това нещо ви е по-удобно при анализ на output-а от TCPDump. Ако го подавате това нещо на OLC, ако го подавате на някакъв Perl скрипт, на някакъв Shell скрипт, това определено ви е по-лесно, защото махате една доста голяма част от текста, който трябва да процесвате. Така, аз тук съм записал и -TT, трябва да знаете, че има -3 пътита, 4 пътита, 5 пътита. Разгледайте документацията. Каква е разликата? Значи ако сложим два птита, първо ще махна тъто, ето махнах тъто, пускам пак, виждаме, забележете час и милисекунда. Така, сега ще сложим два птита, ще го пуснем отново. Така, сега имате Unix timestamp, плюс милисекундата, това е удобно вече за някои ваши скриптове, защото на скриптовете им е много по-лесно да им дадете едно число, което е Unix timestamp, отколкото да им дадете 20 часа, 25 минути и така нататък. И това нещо да го паснат обратно до някакъв друг час. Тя ще даде релатив. Да. Идеята тук е, ако имате по-дълъг connection, да видите спрямо предния пакет,
колко се е забавил този пакет. Това е релативно. Защо ви трябва това нещо? Защото така много лесно, където видите някакво голямо число в колонката с времето, знаете, че там е имало голямо забавяне във вашия connection. Когато трябва да бъгвате точно такова забавяне, представете си, обажда ви се шеф, че той казва изключително бавяне с веб сервера. И вие не виждате веб сервера да изпраща с забавяне тук пакети. Значи проблема не е там. Веднага може да ви докажете това нещо много лесно, когато DSP connection ви наистина не е бавен. Някакви други въпроси тук? Таймстамповете на твоя компютър скачат много странно. Какво имаш предвид? Ами, от тези колко са 10 пакета, нали са различни машини, това не е локал. Да, различни машини. 10 пакета, първите 4 са с един таймстамп, после прескача и другите 6 пакета са с друг таймстамп. Тук не е микросекунди. Микросекунди, това е и това е нещо с get time of day или с tickless versus tickful. Тия всичките са едни и същите неща. Чакай. И което за ремонт комуникация някаква е проблема. Първият е с различен таймстамп, дори са сега. Да. Мисля, че е нещо специфично за от твоята машина. Напълно е възможно да съм пипал нещо, което не трябва. Все пак работя с къстъм кърнъл. Аз съм си билдвал кърнъл, имам патчове в него, дето кой знае какво съм правил по този кърнъл, вече не знам. Така. При мен не изглежда така. Добре, при тебе изглежда правилно. Окей? На моите сървър също изглежда правилно. Съгласен съм, че тук има някаква нещо, дето съм направил. Така, няма да кажа. Нали? Не съм се връщал времето назад, просто най-вероятно за да рандом номер генератор, където съм си играл кода, нещо съм мазал. Точно казва, че времето е странно, ама поне се движи напред. Сега, като го погледна така, като се замислих, може и някой път да скача назад. Но няма да кажа. Така, винаги трябва да е нула, мога да се съглася. Обаче, на практика, когато имаш някакви наистина забавяния в мрежата, не трябва винаги да е нула, трябва да е close to нула. Това е. В ManPage така пише, може да се бъркам, че за други нули да пише. Може да говориш за файл формата, секунда. Не бе, няма, бе. Не, това аз лично го ползвам, наистина съм доказвал на много хора, че има забавяне през сървър или няма забавяне през сървър, точно следва ти в таймен. То тогава за кого го имплементират, ако винаги е 0. Някакси безмислено. Добре, така, сега приключваме с TCP Dumper, ако нямате някакви допълнителни въпроси към него. Какво има читър, невероятно? Какво? Извинявай, за релатив таймен. Ако има прямо голям читър в мрежата, между пакетите, тогава ще се види много рязка граница между Синсинака, примерно. По-често е след това, защото Синсинака минава доста бързо, даже са приоритизирани на някои рутери. Обаче по-нататък, примерно, ако имаш при RTP, най-често казва, където е в UDP реално, виждаш къде са ти забавенията след като си инициализира, след като си направил кола след инвайта, примерно. И когато имаш много голямо забавяне между инвайта и реално пускането на кола, имаш може да го видиш това нещо в TCP Dumper и да кажеш, абе, тук нещо не е наред на по мрежата и заради това най-вероятно не мога да се свържа с ОНЕ от другата страна. Така, сега видяхте какво се случва с TCP Dump с -A. Дайте пак да го направим. -A. Така, проблема на това нещо е, че виждате и малко, как да начнем, служебна информация, binary data от пакета, която е, примерно, падинга към пакета или просто в случая това тук е при клоуза. Какво си спраща при клоуза? Ако го държа в хекс, може да го познае, но... Добре. Би трябвало да са само TCP header. Ей, там накрая какво има? Ами, тия последните три тук, четири, те са реално затварянето на connection. Въпросът е, че... Еднакво дълги са. Ими не се сещам какво беше, ама според мен е паднинга там. 1, 2, 3, 1, 2, 3.
А, това почва от IP header. Значи има 16-20 байта IP header. Не знам. Не знам и аз какво е. Трябва да видим с някакъв. Добре. Като по-умен. Cool. Така, продължаваме нататък. Проблема е, че е този текст е тук е така, тотално нищо не ви говори на вас. Очевидно и на нас не ни говори нищо. Да. Така, нека приемем до там. И за да стане малко нещата, да станат малко по-ясни и на нас, и на вас, има друг тул, с който нещата ще се изчистят. Това е Wireshark. Както обаче установихме, Wireshark има проблем с Go-ито. И поради тази причина, преди доста време, се измисли терминален конзолен интерфейс към Wireshark. Това нещо се нарича T-Shark. И T-Sharkчето, указане тире и ETH 1.4 пак, гледаме си на VLAN 4, пускаме си това нещо и забележете какво се получава тук. Само че аз ще го филтрирам. Пак дойде прекалено нова информация, затова ще условим lib backup filter с тире F опцията и ще му кажем, че искаме host 85.14.7.4. Не така. Хоп. Хоп. Добре, натиснал съм едното преди другото. Окей, няма значение. Така. Това, което виждаме тук, което е много хубаво, вече имаме Source IP-то, Destination IP-то, знаем, че това е TCP протокола, толкова байта са били предадени от този Source порт към този Destination порт, имало е дигнат SIM флага, Sequence е бил и този, Windows ни е бил и този, така нататък. И честно казвам, този формат е малко по-human readable. TCP дом, колкото и да съм освикнал, един T-Sharp веднага си му отвори очите. Така, по един много хубав начин. Освен това, готовото нещо е, че имаме ето и този ретей тук, който ни казва, тук това не е TCP, това е HTTP. Вие сами трябва да се сетите, че това върви върху TCP и тук вече виждате нещо различно. Имаме request 237, така, толкова байта имаме, извинете, който е request head. Директно знае, че това е head request и сме направили това нещо. Какво прави T-Sharka? Директно също нещо, което ни прави Wireshark. Парсва ни информацията, само че ни я парсва на командната линия, ни отдава малко по-ясно. Сега, ако реквестът ви е много голям, както виждате тук, едно нещо, което нямаме е User Agent, Curl, Ready, Quasi. Не го виждаме това нещо. Сега, ако искате и това нещо да видите, има опция на T-Sharka, с която ви показва целият пакет, целият дъмп, ама в повечето случаи това ви е напълно достатъчно, за да разберете какво се случва. Така, в отговорите. Защо? Ха! Е, къде е отговор? Ама не, той тя ще се покаже. В този TCP сегмент в Resemble PDU вътре. Да, ама тя ще и той да се види. Е, тук е. Да, там е. Тя ще един ред да се види от него. Добре. Секунда, шарчето. Опита е така, така. Да. Сега това нещо ми го правете на голям backup файл или лайф. Защото това нещо ви показва информацията, която имате от Wireshark на всеки един пакет направо разпъната. И съответно, това е последния пакет в момента и надолу всичките му неща. И дайте да видим нагоре, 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 още един нагоре. Така. Хоп. Е, тук е, тук беше. Тук някъде трябва да е дейтът. Сос, не е този. Още малко. Не, то е само протокол информацията, не е HTTP-то. Да, HTTP-то пък бяга така. Ето ми го меседжа, head е това нещо, това ми е request. В него имаме user agent-а, на ETL всичките неща са ми паснати. Значи долу трябва да го имам, малко по-надолу някъде, отговора. Защото с мишката ми е трудно да грепя, иначе ще го грепя. Добре. Да.
Така. То какво връщаше? Айде. Добре. Да. Добре. Почна. Да. Хм. При мен печата. Значи, имаме реквест... Печата ли спонсът при мен? Да, трябваше да... Аз го тестах, когато бе на моят компютър. Значи, проблема е, че този не е много апдейтван Linux. Съответно, установихме, че ти ще дъмпаме не работи, защото е стара версия. Най-вероятно и този казус имам с тишарка сега. Основната разлика между TCP Dump и TCP Shark, която трябва да... няколко разлики имате. Първата е, че T-Shark е изключително по-бавен от TCP Dump. Значи, не знам дали ви забелязвате, обаче всеки път, когато пусна T-Shark, той казва, окей, ще тръгна и му отнемат няколко секунди преди да почне да кепчерва на интерфейс. Абсолютно същото нещо, ако направим с TCP Dump, ETH1.4, host 8.5.14.7.4, то тръгва веднага. Не, това е първото важно нещо. Защо се случва това? Защото T-Shark има първо изключително много повече код, колкото TCP Dump. Второто е, че той трябва да се локира буфери за всички тия пакети, за да може да направи анализ на тези пакети. Другото важно нещо е вече какво може да направи T-Shark спрямо TCP Dump. T-Shark, както видяхте, може да ви пасне директно импута протокол информацията и под протокол информацията, разбирайте, можете да анализирате с T-Shark всичко, което реално може да се поддържа от Wireshark. Ето е списък е тук, е така, почвам да скролвам. Това е само буква А от протоколите от по-високо ниво, които Wireshark разбира и може да пасва по-отделно. И ако искаме да пасваме информация, като например за някой Cisco протокол... Даже не са само етер, нали, неща, които са в обичайния стек, за който си говорим. Тоест има анализатор за на Bluetooth всичките low-level протоколи и на... БТ. Ето го Bluetooth. Ето ви Bluetooth. Ти аналайзър за Bluetooth, имате аналайзър за Bluetooth. Имате 802.11. 802.11. Те са в началото, бе. Така. Wireless Management, Capture Header, тези неща. Неща, като например Batman. Batman протокол. Какво ви гледахме при това? IMAP. Искате да гледате IMAP. Това директно ви пасва всичко, което се вижда. InfiniBand. Аз като InfiniBand User не съм видял това нещо да сработи, защото изисква единствено Mellanox с определен вид драйвер и допълнителен фърмуер за тъпото нещо да тръгне, но няма, не, няма InfiniBand, не, спокойно. Но имаме IGMP, има CDP, имаме, това е важно. Cisco Discovery протокол. Защо това е важно? Защото супер много от доставчиците в България, пък и не само в България, използват Cisco Hardware и може да видите реално информацията от CDP протокол, която ви казва кой е свича, къде са го сложили, по някакъв път имате адреса написан в CDP протокола, на кого се обадите, за да оправят този свич специално и кой го инсталирал. Вътрешна информация, те си я използват, много фирми я използват през този протокол. Тъпото е, че този протокол по принцип, като го конфигурираш, трябва да работи на отделен вилан, на който да си правят менеджмента, а те не го правят, но те са над тия неща, повечето фирми. Това не е алтернативата на Linkflare, Cisco? Да. И да, и не, защото на много хора го използват, по-често съм го виждал, не като Discovery протокол, като използват го само за да си документират мрежата хората, което е изключително странно. LDP-то е... Същата история. Те правят Discovery на това нещо, тия дори не се опитват да го ползват за Discovery. Просто казват, не, това е машината, не, те си го конфигурат, като това ще ми каже този свич, кой е, този рутер, кой е. Практиката, много хора LDP-то го ползват, за да
помнят на кой порт на Switch, кой сервер е връзан. Абсолютно, да. Тоест, влизаш на Switch, пишеш show LDP neighbors и това ти казва на този порт е този сервер, на този порт е този сервер. Да. Което го казва и на атакуващия обикновено. На всички. Да. Така, следващите две неща, които искаме да ви покажем е Telnet. Мисля, че ви споменахме какво е като tool. Това, което искаме да ви покажем е неговия по-голям брат Netcat. NC. И защо искаме да ви покажем тази командичка? Тя е много проста командичка. Казвате 8.5.14.7.4 на под 70 и тук му казваме head slash и то ни връща някаква адрес. Да, тя ще да напиша head slash http примерно 1.0. Ето, връщаме информацията, това, което направихме с curl-а, просто е един telnet, не така. До тук всичко е много хубаво, докато не се появи една магическа опция на Netcat, която се казва тире P. Така. И както не тире P, тире E беше, не така. А, защо го няма? Specify file name to exec after. Да, къде ми е това? Трябва ти скрипт, който ще пускаш. Сега би скриптът от няма. Стартия Netcat-а ли? Ааа, добре, на моя лаптоп, така. Енти, знаеш? Имам ети да е прок, ето е това нещо. Не, забележете ли на края, какво пише Dangerous. Защо това е много важно? Защото ако аз успея да прецакам някакъв ваш PHP скрипт, който е пуснат на вашия веб сервер и на вашия сервер имате също инсталиран Netcat application-а, това, което ще направя е NC-18-20-212-E. Така, и сега ще вържа от това нещо на другата страна на NC-127-001 на кое път беше? 18-212-212. Цак. Няма да ни кажеш кой ти е кадър. Connection issues. Как? Е, много пакър е. Че ли? Че ли? Да, тя ще порт да му кажа, не ти да е. Да. Така. Сега. LS. PS. Едно равно. Фак, да. Терминал е малко по-гаден, но. User at host. At host. Така. Двоеточие W и така. Не успя да се получи. Исках си оправя шела така, че да се вижда на коя директория съм, но току-що се логнах на собствената си машина през 127.0.1 и реално даже всеки можеше да се логне през това време, защото, както видяхте, файлова беше down. И ако се бяхте усетили в началото на лекцията да запишете IP адреса, който използвах тук на този компютър, можехте реално да си влезете с моя потребител. Значи, какъв е казуса? Трябва да намерим някакъв под, който има на този сервер свободен. Ако този сервер има FTP, аз мога да ви кажа един магически рейндж, в който ще има свободен под, който няма да бъде фаерволнат. И избирате си такъв под, славате -L-P-binbash и екзекютвате PHP-то с ето е този payload. И вече не ви трябва shell код, това е shell кода, който екзекютвате от другата страна, имате shell с този потребител. След това е един local root exploit и онлайн машината. Там. Примерно, моя Linux на Goblin е стар, имам някакви тулове, които могат да се използват. Кърнава ми е нов, но другите неща са стари. Така, това е NC. Netcat-а за две неща. Едното е това. Второто нещо, за което е най-малко по-смислено като network администратор да го използвате е някакто атакуващ, е... така. Имате, да му кажете, listen на еди кой си под да слуша ни с -P и искате... къде беше за... Тунел... Къде беше, бе? Кое тази? Да експозна TCP сервис от 127.0.1 на навън. Така. -L
18212, не така. Само да пуснем нещо да слуша NC-P на 18213, пускаме нещо да слуша тук. Няма нищо не е в момента. Така, това, което ще направим е, слушаме на този под и след това го насочваме... С още един меткат, с тире E, меткат. Тире или пайп, няма значение. Но с пайп ще е напосочно. А, да, добре. С екзека връзва и сата да има. Окей, NC-127001 на кой беше 18213, не е така? Да. Така. Имаме и тия двата и пускаме трети. NC към 127001 на 18212. Този слуша на 212. Този слуша на 213. И се възваме към първия. А. Тук нещо отървахме. Може би това трябваше да е така. Защо не хваща нататък? Сосе не сте на фотоемот. Та е другия метка, да видим как е слушна. Дето слуша. Той ще слуша на 213, той не умира. Той се връзва към него. Екзекют метка, това изглежда правилно. Не, ние се връзваме, просто веднага умира след това. Invalid connection problem, что? Порт 5.8.8. Порта на... който избрал и той последния. Добре, тук нещо не се получи. Да. Добре, правил съм го това. Дайте да пробваме само другата посока, така само да го направим. Пайп е това нещо, така. Хоп. Така, сега, цик-цик-цик-цик, на този терминал, напиши го, виждате ли го, натискам няколко ентера, на тази машина има два нетката, на средната конзола има два нетката, един я слуша на порт 212 и пайпва цялата информация, пайпва е еднопосочно към другия, който е на 18213. Сега ако приемем, че първото нещо е, а даже в момента вие може да се вържете на... Коя IP да се вържете? Чакай да си видя кой ми е IP-то. Така. Значи, който от вас иска, може да се вържи на това IP. 10.0.249.107. Може да се вържи, да напише нещо и то ще излезе и тук е така. 18.212. На 18.212. Под 18.212. Ще пробваш? Еми, да, там се тръгне. Добре. 10.0.249.107. Ще. И не ще се вържи? Да. Start Treven PT Crep 18.212. Може би съм на друг флагмес, нещо. Не, то не нещо. Може би съм друг флагмес. Ми то не слуша, бе. А то умря от това, окей. Okay. След това, окей. Okay. След това пускаме това. Което, ето го на 18212. И сега някой вече може да се вържа на това нещо. И ако се вържи там, може да напише, да, ето някой написа такова нещо. Така, какъв е казуса? Представете следното нещо. Имате сервис, който слуша на порт, който е на 127.001. Не е така. Имайте преди, че това за записване и каквото напишете ще излезе в записа. Така, имате сервис, който слуша на localhost. Или имате сервис, който по принцип не може да смените на неговия порт, по принцип. Искате да го достъпите отвънка. Това, което може да направите с NC, реално този ви е сервиса на 18213, правите това нещо и вие може да му изпращате информация. Да, не може да получавате, но може да изпращате. Имаше някакъв начин да се направи bidirectional с Unix socket ли беше? Не, с socket с... може това със сигурност. Така, socket със сигурност може, с NC съм го чел някъде, не може вече да ви лъжа там, но мисля, че и с NC може да го направите bidirectional. Така. Да, вързо се, ето къка. Това съм се аз. Ти ли си още? Той е вързан. А, ти докато ти си вързан, може би той не може да се вържи.
на коя мрежа е това? А чакай, че то ми умря сега. Това трябва да го ресетна, да. Цак, цак, цак. Ето го на 212. Възриш се сега пак? 212? Не, IP-то ми е... Не, коя Wi-Fi мрежа? Мусала? Добре. Така. Хубаво, това е сенцето. Тези са нещата, за които може да го ползвате. Може да го ползвате дори за подсканинг, ако искате. Бродкастване на информация през UDP, т.е. може да си направите shell script, който да използвате да праща информация на мултикаст адреси и от другата страна да има други NC-та, които да четат информация и така си правите notification на shell script-ове. Не се шегувам, говоря за нещо, което съм виждал да са правили хората. NC е супер добър тул да направите доста магии с проста мрежа. Така, последното нещо, за което искаме да ви разкажем, се казва SOCAT. SOCAT е подобно на NC. Debian ли беше? Секунда само да видя в коя дистрибуция го имах инсталиран. Добре, Fedora-та. SOCAT, да. Така. Сега, SOCAT е малко по-мощен тул от NC, от гледна точка на тунелинг опциите. Но... Да. Кажи, къде ти го прати това? Някакви записки за SOCAT, да ти присърчу. Ами, ето... Там, добре. 18 секунда. Не, ето, то ще го отпечатаме. Така, това сега го пусти. Само да видя къде беше това. Не. Full Man's File Transfer. Network Chat. Така, имате следния казус, в който искате вие да ексползвате Unix socket, който е local на тая машина. Той няма мрежа, не може да се достъпи извън тая машина, изобщо. Искате обаче да го достъпите този socket. Представете си, сега не е тук в случая Боян е сложил графичната му среда. Обаче представете си, че това е някакъв хостинг сервер, на него има MySQL база данни, да, която слуша единствено на Unix Socket. И човека е бил умен и си го сложил само на Unix Socket. Обаче вие успявате да изпълните, ето е тая магическа командичка на тая негова машина. И с тая магическа команда това, което правите е Unix Socket-а. Значи Socket-а, двата му параметра са двата сокета, които трябва да свържи един с друг. В първия пример прави Unix socket, който ще слуша и всичко, което се върже на този Unix socket, който ще слуша, го закача за TCP порт 6000 на машината отсреща. Тоест всяка Unix конекция, която дойде на Unix socket-а, от нея прави една TCP конекция, която отива на този TCP порт. Другото нещо, което се опитва да покажат с този пример, там се и това SP run на 20 накрая. SP е за source port и що са избрали точно 20, защото разни stateless firewall-и обичат да пропускат всичко от source port 20 заради FTP-то. Да. И доста по-мощно от нетката заради тая по два начина. Едното е нетката е SATA-in, SATA-out се свързва с TCP или UDP нали, socket от другата страна. Socket-а също го може това SATA-in и SATA-out, просто на един от двата параметра слагате тире и това прави SATA-in и SATA-out. Нали? Но може да връзва и каквито и да е други два сокета. Нали, примерно в... При атака бихте искали да използвате сокет, който вече имате, нали, да се вържете към Unix сокет, да се вържете през TCP connection. Това бихте искали да направите. В случая, или другото нещо, както е направено тук малко по-долу, да му изтриете неговия сокет, да пуснете на негово място, да сложите вашия сокет и сега да го ексползвате да отиде към мрежата. И на този сокет, реално към мрежата, това нещо няма да е сокет, на който слуша тая машина, а ще бъде тая соката, ще вържи Unix сокета и може да му кажете IP-то на вашата машина на нещо, на едно NC, което слуша от другата страна и ще получавате директно, ще ви се налива информацията на вашето NC. Разбирате ли, output от NC-то може да го записате в един файл, а това е binary data, след това можете да си пуснете примерно анализ на binary data-та и да видите къде е изпратил в clear text user е паролата, примерно. По Unix socket. Не, локално, на неговия компютър.
това нещо идва веднага при мрежите. Сега, соката е рядко инсталиран по машините, обаче NC от друга страна е много разпространен по машините. Сега, това трябва да ви казва, че когато се сетъпва някаква машина за мрежова работа, има някои тулове, които не трябва да бъдат достъпни за нормалните потребители. Не, те са супер удобни за администратора, обаче нормален потребител не трябва да може да изпълнява тия команди. Изобщо. Не може да си ги инсталирате, не ги давайте да се екзекютват в юзерите. Мога да ви молят много, не дейте. Има други дебъгери и така нататък, които също не трябва да ги давате. Какво им пречи да си копират? Да, нищо не им пречи да си копират. Факт. Това, което обаче може да се направи в тази ситуация е просто да си направите хубав файл. Не, под хубав файл, визиране, когато ползвате FTP, внимавайте с Passive Port Ranger. Това порт, дето ви казах, магически порт рейндж, в който мога да си пусна някакво NC на вашия компютър, да съм сигурен, че мога да се вържа към него. Има stateful firewall-и, които могат да решат този проблем, като реално, вместо да правите passive port range отворена и така, stateful firewall ще знае, че това се пак е FTP related connection, ще го пусна. Последни неща за соката. Ето параметър е там. Добре, ето този параметър тук, fork. Нетката го няма това нещо. Това казва на соката, за всяка конекция, която дойде тук, пусни още един сокът. Тоест, дойде нова конекция, то прави нова TCP конекция към другия край. И exec като тире ето на нетката. Да. Тоест, последния пример, слуша на TCP порт 6030 и като дойде конекция на него, прави SSH на таргета и на таргета пуска сокът от SATA и на SATA out към някакъв Unix сокет там. Тоест, това прескриптиране... Дайте си тунел през една машина до втора машина с SOCAP. Да. Това последното човек би могъл да го направи с SSH port forwarding. Да. Не може, защото е Unix socket другия край. Unix socket, да. Не може, защото да, е Unix socket другия край. Да, трябва да изпълни по някакъв начин. Да държи да мислиш, да се струва. Да, тъп SOCAP. Значи, последното нещо, което ще кажа за Tools лекцията, това е отворете на Kali Linux сайта. Има много голяма колекция от тулове. Ако реално искате да се занимавате с тия неща, хванете и всичките тулове, им прочетете документацията, тествайте някакви неща. Така ще се научите наистина на много неща. Соката не съм сигурен, че го има там описан. И другото нещо, което го няма описано, е дъсни в пакета. Дъсни в пакета е на 15-16 години, но пак има някакви смислени неща в него. Това е. Свършихме с курса.